И здравейте хора, днес ще играем на така познатата ни Roblox. Днес ще играем на Piggy. Само да го намеря. Къде е това Piggy? Ето тук намерих. Ей това Piggy, където има 100 човека. Чакаме да заради. Дано да заради по-бързо, че преди съм чакал и съм чакал половин час преди за да заради една игра в Roblox. Дано да заради. Чакай дали рекордвам, да. Пате много. Затова мрази Roblox. Защото винаги ми бъгва. Тъпата Roblox винаги ми зарежда бавно. Затова не играя почти Roblox. Съм играл Roblox от месеци. От 3 месеца съм играл Roblox. Може и по-малко, ама аз не харесвам. По принцип не харесвам Roblox. Waiting for available server. Какво да waiting? Какво да чакам? Аре бе, бате! Краят ще излезе от Roblox и ще снима Brawl Stars. Тук получих някаква покана. Получих някаква покана. Сега дано да заради този сървър от покана. Защото ако не заради сървъра, ще се нервирам. Вече 3 минути и още не мога да влеза в тази игра. Аре бе, бате! Що ми зарежда толкова бавно? Трябваше с тези Roblox. Разгеле. О, what? Що съм с някакъв женски скин? Мале, Пигито ме гони. Мале, аз си стръпнах целия. Трябва да дам някакви Roblox-ове, бе. То тук може да се клака. Тук това Пиги не съм го играл отдавна. То не е било така. Моли, просто съм духче. Трябва да дам 80 Robux. Goat. Гурт. Не мога. Аз умрях точно и тук. И тук умрях на стълбите.
Няма ли да умрат? Има ли тук те да умрат? За да почне нова игра. Много тъпо и така да си ще гледаш. А така, умирайте! Това пиги се бъгнала. Най-накрая. Остава 1 минута и 59 секунди. Най-накрая, лате. Тук ти са приклещи. Не. Те могат да разбягат и от тук. Тук от това пики. Тук тия ще играят на гонница. Това е ясно. Къде е пито? Ето го. Айде! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Game over! Айде, убиха го. Айде, най-накрая! Бук 1. Бук 4. Бук 2D. Цирк. Чакай да им видна. Един френд. Плеер. Нека чуйте пито. Аз съм си забравя да смена цвета на скина на кожата. Защото цвета на скина на кожата ми прилича на много гадна. Мали, какъв си черен, Мали. А ти си много черен, батко. Ти си твърде черен, батко. Оп, лилав ключ. Взех го. Тук ли е пигето? Да. Аз отивам долу в мазето. Да се крия. Ето тук ще се крия. Ще гледам дали пигето идва. О, не пито, моби.
То ме видя и ме уби. Тук в Roblox е много тъпо, бате. Roblox напоследък не играе. О, това е някакъв хакер. I don't kill you. I won't kill you. Добре, знам, че искаш да ме убиеш. Оп. Сега иска да фане той е черния. Чернилката. Сега те шокирате и тук. Той уби 30 000 човека. Ти отидоха в мазето. Те се заклещиха. Не съм в мазето. Аз съм се объркал. Колко още то ще трепе? Той изтрепа 30 000 човека вече. Че няма ли да спре? Вика сори. Да знаеш. Че сложи капан и вика сори. За да го викаш сори. Прави се, че са бъгнал и да убиваш някой. Ти толкова прави. Свърши играта. Хора, ако видеото ви е харесало, оставете лайк и се абонирайте за канала. И от мен чао!